контролите, днес не можахме да го реализираме срещу отбора на Ямбол и смятам, че с нищо не ги превъзхождахме. Добре, че имахме добра стрелба за 3 точки с 10% за изтечели матча. Ще ви стоя в Балканската лига дебют там. Кога да очакваме? И доста тежко пътуване ще има. Да, тежко ще е пътуването, но всеки един матч няма значение дали ще е в Националната баскетболна лига или в Балканската лига, ние ще играем за победа. Ще направя всичко възможно да коригираме тия слабости, които ги имахме днес през целия матч. И ако трябва ще играят тия момчета, които изпълняват и си спомнят и играят в защита. С оглед на състава, който имате и сте надградили състава очевидно, къде е място на академическо ниво за края на първенството? Ще се борите ли пак за плей-оф и за финала на Кубка? Аз още се не мога да кажа точно къде виждам нашия отбор, тъй като нямам достатъчно добра представа за другите отбори. Не съм сигурен, че сме надградили кой знае колко отбора. Имам момчета с друг стил на игра. И след първите 5-6 кръга мога да дам. Какви са нашите амбиции? С 30% проекти имахте по време. Нереално по времето и в края на матча. Падна ни малко второто по време, но то първото беше нереално висок. И това не спаси в месечния матч. Къде точно бяха резервите, специално в този матч? Защита или... Насякъде имахме резерви, много грешки, много лоша защита, много лоши решения в нападение, не си подаваме топката на време. Доста са нещата. Елементно преценяване, особено на къста с камейка на Ямбол. Може и да го има, винаги го има елемента на подценяване, особено когато непосредствено при мача разбереш, че двама основни играчи няма да ни играят, но това не е оправдание. За нас това е първи мач в редовния сезон. Би трябвало да сме достатъчно мотивирани не заради противника, а заради домакинството и заради публиката.